Добър ден! На 27 ноември гледате предаването Посоки. Темите и гостите днес. За политическата ситуация в страната говори Борислав Гуцанов, председател на Градския съвет на БСП. Във втората част на предаването плосък или прогресивен данък за разликите, предимствата и недостатъците на двата вида. Анализ на Симеон Симов, управляващ съдружник в консултантска и аудиторска фирма. И в края на днешното предаване, какви са тенденциите в пазарите на недвижими имоти, има ли раздвижване и какво да очакваме през следващата година? Това ще разберем от Валентин Градев, собственик на Агенция за недвижими имоти. С него се срещнахме преди няколко дни. Това са темите днес. Останете с нас. Студиото е Борислав Гуцанов, председател на Градския съвет на БСП и председател на Съвета по икономика и финанси на Националния съвет на партията Столетница. Здравейте, господин Гуцанов, добре дошли. Добре, заварили. Може би първо трябва все пак да ви честите победата, въпреки че мина известно време от тогава. Ако я приемате като ваша победа на партията, така ли я приемате? Благодаря ви за поздравленията. Не бих казал, че е победа единствено и само на БСП. Няма да е коректно, ако по този начин бъдат поставени нещата. Тя е победа на една симбиоза между всички членове симпатизанти на БСП и личността на генерал Радев. Защото ако един от тези два елемента липсваха, нямаше как да се стигне до този действително много сериозен и силен резултат. Карта на България изцяло да бъде в червено нещо, което нито една политическа сила след 89-та година не го е постигала до сега. Да няма регион, който да не е отцветен в нашия свят. ГЕРБ не го ли постигнаха на местните избори? На местните избори го постигнаха като големи градове, но тук беше абсолютно масово. Виждате, че нямаше... Давам пример за Варна. От всичките общини около Варна, 11 на брой, в една единствена има резултат, в който кандидатите на ГЕРБ имаха по-добър резултат, отколкото БСП, нещо, което действително е така рядко срещано, уникално би казал, като резултати. Стига, разбира се, да не мислим, че това е единствено и само резултат на БСП. Затова казах, че това е симбиоза. Първият тур безспорно е до голяма степен това, което БСП може да постигне като резултат, докато втория тур вече е нещо съвсем различно, така че не трябва да си мислим да си го приписваме резултатът, особено на втори тур, на единствено и само на нашата партия. Пак казвам, това няма да е коректно и към всички избиратели, няма да е коректно и към личността на президента, но няма да е коректно и за изводите, които ние си правим от тези факти и тези резултати. Но трябва и да благодарите на ДПС като че ли в този случай. Не би казал, на ДПС и в никакъв случай не е основно, защото резултатите от втория тур, за който говорим, тъй като те имаха техен кандидат. За Варна мога да ви дам резултатите на ДПС. Те имаха малко над 3000 гласа на първи тур, говорим, във Варна град и малко над 5000 в Варненска област. Така че резултатът им е доста символичен, ако трябва да говорим за трети многомандатен избирателен район. Но ако говорим за страната... Да, и за страната ще стигнем. Ако говорим за страната, най-много гласове ние сме взели от хора, които симпатизират на политическа партия ГЕРБ. Някъде около 13-14%. Първоначално бяха около 12%, оказа се, че са малко повече, когато направих. Да, за страната, докато ДПС са под 9%. Така че... Но това е защото ГЕРБ е много голяма партия. Тоест, за това... Значи, говорите се в математиката, има стойност на числото и негова тежест. Тежестта е в тези над 12-13%, много по-голяма, отколкото тези под 9%. Да, но все пак... Същото нещо и за патриотите. Патриотите са много малко под ДПС. Измерими с ДПС като подкрепа, която са дали на кандидат президентската ни двойка, генерал Румен Радев и Лиана Йотова. Така че не трябва по този начин да се говори. А ако говорим за гласовете, които дораха от чужбина, Турция, коментирам, виждате, че там резултатите бяха доста ясни в полза на опонентната ни двойка. Но по-скоро на първи тур беше така. И на втори. И на втори, и на първи тур беше по един и същи начин. Така че ДПС нямаха тази стойност, която някой очакваше, че
че ще имат в крайният резултат. Но от ГЕРБ, само да кажем, аз разбирам математически какво искате да кажете, но доколкото знам от техните симпатизанти, около 5 или 8% бяха гласувалите за генерал Румен Радев, което е... Не, на 12... От симпатизантите на ГЕРБ. Да, по едните изчисления на втори тур, а по другите изчисления са над 15. Аз затова слагам по-малката граница, за да няма спекулации, докато в всички изследвания на ДПС са под 9%. Така че разликата е твърде очевадна, кой как е подкрепил. Когато включим, пак повтарям, патриотите, АБВ, Татяна Дончева, нещата се променят доста осезаемо. Добре, сега за да затворим тази тема, все пак казахте, че има два елемента. Единия е партията, другия е мажоритарния вод за генерал Румен Радев. Дали е възможно да откроим единия като по-силен и по-важен? И в този смисъл, какъвто и да е отговора ви, този резултат на президентските избори наистина ли ви дава увереност на вас, на партията, имам предвид, че на следващите предсрочни парламентарни избори, когато и да сте, вие ще бъдете примерно първа политическа сила? Аз бих попитал така. Ако изборите бяха загубени, кой щеше да ги е загубил? Генерал Радев или БСП? Мисля, че на всички е ясно, че щяха да ни пришият поредната загуба на БСП. Тоест, това е един общ жив организъм и не могат да бъдат разделени нещата по един или по друг начин. Няма как да бъдат направени сериозни избори, ако нямаш партийните структури и партията. Защото който да се яви самичък на избори, няма как да постигне резултат, който да е доминиращ. Няма такова нещо. Така че не може по този начин да бъдат разглеждани нещата. На първи тур обаче, безспорно, това е до голяма степен близък резултат до това, което може да постигне БСП. Аз ще ви дам един много прост. Отново, когато говорим в избори, е добре да се опираме на цифрите, на математиката. 2013 година, когато БСП Варна, нарочно давам Варна, защото сме в студио на Варненска програма, Варна град, имахме резултат 32 026 гласа. Когато начало на листата беше господин Орешарски, очакваше той да бъде министър-председател. Това за парламентарните избори. Това е за парламентарните избори 2013 година. В момента ние постигнахме във Варна град резултат, на първи тур говорим, защото пак казвам, втори тур е нещо съвсем различно и не е коректно, ако по този начин се интерпретира числата. Имахме 32 074 гласа. Тоест, ние сме постигнали максималният резултат на хора във Варна, които са готови да пуснат лява бюлетина при определени условия, разбира се. Не тогава, когато сме се изложили или сме направили поредна глупост някаква, а тогава, когато се вижда, че БСП е във възход, тогава, когато се вижда, че има друго излъчване, друга харизма, е така, и тази така харизма беше благодарение на генерал Румен Радев. Няма две мнения по въпроса. А сега БСП е във възход ли? Безспорно е във възход, при положение, че цялата карта е в червено, извинявайте, аз не виждам какво още трябва да се случи, да се каже, че БСП е във възход. Ясно е, че е във възход. Това обаче не е достатъчно условие за да спечелим парламентарните избори. Това, което ми питахте преди малко. Затова не трябва да се самозабравяме, не трябва да мислим, че едва ли не сме хванали ериси кой за шлифера. Нали? Нещата са малко по-различни. От тук нататък ни предстои действително да убедим хората, че алтернативата за развитието на България е левицата. И как ще ги убедите? На първо място с един нормален разговор и нормално отношение навсякъде. На следващо място с една програма икономическа, от която всеки един българин да разбере, че да, това е правилният път, по който трябва да се върви, ако искаме да съществува страната ни. Кой е той? Обобщете го този правилен икономически път. На първо място точно икономика. Да започнем да говорим за икономика, че тя е разкомничето в момента, а не имагинерни понятия. Виждате, че ние изкарахме три основни алтернативи за развитието на държавата. На първо място икономика, на второ място образование и на трето място екология. Да, това са трите пътя. На всички партии. Не са на всички партии. Не. БСП никога не сме излезли с икономика напред. Никога. Няма такова нещо. Добре, така, едно че, нещо посочете основно че, в икономиката. В икономиката много неща. Едно нещо не мога да ви посоча като основно. На първо създаването на фонд индустрия. Ако се сещате, ние създадахме преди време фонд за развитие на регионите от половин милиард, който ГЕРБ, когато дойдоха на власт, го отрекаха, зачерпнаха и какво ли не още бяхме чули и от трибуната в Народното събрание. В момента виждате, че от една седмица те заговориха за това, което самите те го отрекаха, което не е нормално. Защо не е нормално? Независимо кое правителство управлява, трябва да има приемственост на добрите идеи, на добрите проекти, които
дават нещо добро за развитието на градовете, на регионите и като цяло на страната. Добре, затова то, в момента тръгваме да правим фонд индустрия. Да, защо фонд индустрия? Да. Защото не се ли развие, пак повтарям, икономиката? Нямаме ли така известна реиндустриализация, както се наложи в Европа, а не в България тази дума? Защото в началото не искаха да я приемат, едва ли не защото била социалистическа. Много интересно сега, когато това се говори от цяла Европа, когато това започва да се говори от новоизбраният американски президент, какво ли мислят нашите опоненти, които допреди една година ни громяха за Добре. тази дума? Да. Защо, освен това, какво говорим още, когато става въпрос за този фонд? В момента, за да се развие икономиката, трябва да има финансиране. Откъде Няма да ли го дойде това финансиране? От държавата. Естествено, заради това създава държавата фонд индустрия. Да. За да може тя да подпомогне развитието на икономиката. Добре, колко развитието пари на ще има в индустрията. Този фонд? Като начало ние считаме, че 1 милиард трябва да бъдат осигурени за стартиране на този фонд индустрия. И те ще дойдат от държавния бюджет, така? Естествено, държавния бюджет, щом искаме държавата да подпомага и от Българската банка за развитие. Единствената държавна банка. Защото тя има именно тези функции. И това, че никой не иска да я развие през последните години, е лош показател за управлението на държавата. Тя също беше създадена от нас, ако се спомняте, през 2007-2008 година, банката. Да. И такава банка има и в Германия. Защо дара Германия като пример? Тъй като тя е основният локомотив на развитие на икономиката в момента в Европа. Mm-hmm. И не е наша измишльотина на това нещо. Също сме го видяли и сме го приложили. Добре, дайте сега... На следващото място, фонд образование. Кратко, да. Защо образование? Защото съвременна икономика и индустрия без образование няма как да станат. Но това дори е не само рефрен съвременна. На всяка партия. Не е рефрен на всяка партия, извинявайте много. Рефрен на всяка партия, не съм видял до сега някой да беше направил фонд за развитие на регионите. Не съм чул до сега някой да е говорил да е направил фонд за развитие на икономиката и на индустрията. Това, за което говорим ние в момента. Добре, не за съм чул някой да казвам. Говори. Да, за образованието в момента заговориха опонентите от политическа партия ГЕРБ през последната една година. И какво е отражението в бюджета? Когато говориш за приоритети... Увеличават се учителски заплати, те не знаете какви са им аргументи. Извинявайте много, ама това, което като увеличаване не е приоритет. Ние имаме 25 години... Кой е вашият години, приоритет в образованието? Имаме 25 години една мантра. Всеки бюджет се прави така, че да оцелява кабинетът. Това е бюджет на оцеляването. Аз го кръстих точно по този начин. Ние не направим ли бюджет на приоритетите и не за една година приоритет, а приоритет за развитието на държавата в дългосрочен план. Минимумът е 5 години. Минимумът е 5 години. Обикновено това са приоритети, които отиват над 10-15 години. Така се управлява държава. И затова говорим, че бюджетите трябва да бъдат заложени с ясно отражение в областта на икономиката и в областта на образованието. Да, а вие тези приоритети толкова дългосрочни залагахте ли ги преди? Тоест, за това ли няма резултати? Не, не сме ги залагали. Защото... Започнахме да говорим 2013 година, но също не ги заложихме. И БСП, сме правили същите грешки, които за жалост ги прави всеки един кабинет през този период на 25-26 години. А вие защо не ги заложихте тогава? Ми, ние сме грешили. Ако не сме грешали по този начин, щяхме да управляваме 25 години. Добре, дайте да се върнем към по-политическата част на ситуацията в момента в страната. Към каквото искате се връщаме. Смятате ли, че е изчерпана възможността да бъде съставен кабинет в рамките на това правителство? Е, категорично. Даже мисля, че това не е сериозно да се обсъжда, да се върти в публичното и в медийното пространство. Ами да, но се върти, защото се пак имат върти някакви партии. Да, аз разбирам защо ми го задавате въпроса. Но защо е несериозно? Не може първата политическа партия в момента в парламента ГЕРБ да отказват съставяне на нов кабинет, да казват, че трябва да се върви към предсрочни избори. Не можем ние като втора политическа сила да казваме същото нещо и то спечелили в момента като партия издигнала генерал Радев за президент, също да казваме, че трябва да има предсрочни избори. Не може другите партии ли да го казват и в момента патриотите, което го коментират. Да. Мисля, че това не е нормално за стабилност на Народното събрание, защото в крайна сметка ние сме парламентарна република. Вие няма наистина как ли смятате, че
трябваше да има че трябва да има предсрочни парламентарни избори, или го казвате просто защото първата партия, която управлява, така или иначе, вече даде такава заявка? Вижте какво казвам аз или какво не казвам, няма никакво значение, когато обстоятелствата са такива, че в Народното събрание няма мнозинство, един път. Втори път, когато първата политическа партия е загубила катастрофално президентските избори и нейният лидер и министър-председател е заявил още преди тази катастрофа, че ако това се случи, той ще си подаде оставката и ще има предсрочни избори. Добре, тоест, това от тук нататък вече няма какво да коментираме една жена какво е казала. Ситуацията е такава, каквато е в момента. Народното събрание не е способно да излъчи от тук нататък кабинет и не е легитимно да управлява държавата. Обаче, казвате, няма мнозинство, пък приеха бюджета така с лекота, може да кажем, на първо четене. Тоест и други решения също, може би, могат да продължат да минават по този начин. Могат много неща да минават по този начин, с всякакъв вид тематични мнозинства. Но ние говорим за управление на държавата. И за някой, който носи отговорност. При положение, че имаш министър-председател в оставка и първа политическа партия, която е заявила, че трябва да има нови избори, и втора политическа партия, която е заявила, че трябва да има избори, аз мисля, че няма какво да коментираме от тук нататък. Дали на някой му се иска да флиртува с българският народ, да флиртува с проблемите, които съществуват в момента в държавата, се негов проблем, но това не е управление обаче, на държава. Има ли обаче сега опасност наистина да изпаднем в един такъв кух период от няколко месеца, въпреки че, нали, вероятно ще има служебно правителство, което да подготви изборите и така нататък, но да се забавят европейски програми, избора на еврокомисар, доколкото разбрах, също ще се забавят, тъй като генерал Румен Радев трябва да го предложи. Изобщо, в някакъв смисъл, ако не да спрат процесите, то поне да бъдат забавени, което си е в някакъв смисъл политическа криза, което пък може да доведе до икономическа криза. Ма естествено, че е политическа кризата. Защо да ги крием тези неща, защо да ги назоваваме с това, което си е. Е, в този смисъл, имаше ли нужда от избори? Ама дали имало или нямало изобщо нужда, има реалност, подадена оставка от министър-председателя. Катастрофална загуба от политическата партия, която преди една година спечели изборите. Тоест, вие на негово място същото нещо щяхте да направите. Аз какво ще съм щял да направя или моята партия какво ще да направи, са отделни въпроси. Когато ние загубихме, това е по друг начин зададен въпрос. Когато ние загубихме евроизборите, ако си спомните 2014 година, ДПС направи пресконференция, с което каза, че един вид този. Ние подарахме оставка. Нормално е така да бъде. В момента те загубиха изборите и подараха оставка. Няма какво друго да се случи. Така отговаряте на въпроса. И вие ще направите. Дали ще сме ли да ще ли или не ще ли, аз отговарях какво ние сме направили, сме подходили по този начин 2014 година. И мисля, че това е нормалният път. След като си загубил ние избори и виждаш, че има друга легитимност, която искат хората, няма какво друго да направиш и по какъв друг начин да постъпиш. Добре, факта, че това нещо се случи с такава, пак за енти път казвам, катастрофална загуба, която дори ние не сме очаквали, че ще имаме такава победа. Да, и аз мисля, че и вие няма. Да, факт. Няма защо да ви говоря, че да, ние очаквахме, че по този начин ще победим. Няма такова нещо. Но това говори, че на хората им е било дошло до тука от управляващите. Да. И една подигравка от тях с всичко, което се случи през последната една година, след като те са дали за тях вота си на местните избори по един категоричен начин, особено в големите градове, и сега същите тези големи градове им отговарят по коренно различен начин, това говори, че нещата са сгрешени. Отхвърляте ли, много ви моля кратко на този въпрос, отхвърляте ли възможността напълно този вот да е бил почти изцяло мажоритарен за генерал Румен Радев и почти изцяло мажоритарен и за госпожа Цецка Цачева? Тоест, единия да се приели като много подходяща, другия като генерал Румен Радев не беше спечелил, за кого ще да бъде загубата? Да, разбира. Гледайте сега, първичността на кокошката и яйцето, ако искате да обсъждаме до края на предаването, можем да продължим същия дух. Добре, сменяме тогава темата. Мажоритарен вот. Абсолютно мнозинство в два тура. Това предлага господин Слави Трифонов. 2,5 милиона българи го подкрепиха. Вашата позиция първо по този въпрос. Няма как да не се съобразиш с това, което хората са казали. От друга страна, аз никога не съм обичал крайностите на махалото от едната страна да отива в другата страна. Аз мисля, че тези дискусии, които започнаха през тази седмица, срещи с екипа на Слави Трифонов между политическите партии, пътя, който трябва да се стесва, за да се стигне до определено решение. Но не можеш и да не се съобразиш, би било неразумно, глупаво
и нямам каква още по-силна дума да употребя с това, което хората са дали като свой вод. Но дали да бъде, ли го напълно, но, по нали, да бъде начин? Чак до такава степен разделена държавата на 240 района, един срещу друг, точно как да стане, трябва наистина да бъдат обмислени всичките възможности. В Германия има една много разумна система, 50% на 50%, да, смесена, прехвърлена част от тези гласове, за да се види, че всеки един, който е гласувал, не е отишъл гласа му напразно. Добре, обаче има много интересно възможности, които мисля, че в момента и да ги обсъждаме, двамата няма да стигнем до решение. Аз мисля, че този път на диалог между партиите и екипа на Слави Трифонов, които в крайна сметка инициираха този референдум, е правилният път да се стигне кое е най-доброто за развитието на държавата. На много политически партии казват, да, много хора излязоха, гласуваха, голяма част от тях го подкрепиха, 71% мажоритарното гласуване, т.е. трябва да се съобразим с волята на народа, и винаги изречението продължава, но не знам дали точно по този начин, по който е внесено, и се започва да се говори за смесена изборна система. Така да се говори, в крайна сметка референдумът не е минал нужните граници, за да бъде задължителен. Да, малко тук му остана. Да, да, няма значение. И от тук нататък трябва наистина да бъдат обсъдени всичките възможности, всичките варианти. Аз като цяло винаги съм бил за мажоритарни избори, вие го знаете, или пък да има мажоритарност в пропорционалният избор, което също е един вид огромна възможност за мажоритарен вод. Но пак казвам, дали ние сме готови. Ние да имате минем предвид обществото. Обществото, да, да, обществото, разбира се. Дали ние сме готови да направим нещо, което са единици държавите в света, и то пак не е точно такава система. Да. Като какви нашата са рисковете, ако бъде направено, ако бъде прието точно така, както е предложено на референдума? Е, много са рисковите и много са плюсовите. Нека, пак казвам, сега да не влизаме в такава полемика. Но мисля, че трябва много внимателно да се обмисля. Значи, първо не е хубаво, че един избирателен закон се сменя N на брой пъти в рамките на 20 години. Да започнем от тук. Преди изборите непосредствено. Да. Което не говори добре за политическата система. И сега отново пак махалото да отиде от едната крайност в другата. Затова ви казвам, аз за каквото и да е, никога не съм харесал крайностите. Затова ключовата дума е диалог. Докато се стигне за най-доброто и нека да не се променя вече. Защото това не е нормално. Виждате, бяха започнали президентски избори, ако не се лъжа вече, когато Народното събрание сменя правилата. Е, къде го има това чудо? Бяха дори преди в края на кампанията. По средата няма никакво значение, нали? При започната кампания ти сменяш правила. След това, преди 2014, ако не се лъжа, 42-то Народно събрание, променихме отново избирателният закон, когато вкарахме мажоритарният елемент в пропорционалната система. Когато имаше такова искане от страна на хората, и аз мисля, че това беше правилно, което се направи. Добре, обаче. И затова и сега трябва да се обмисли, но наистина вече дайте един. В Англия закон, който се приеме 200 години се спазва. При нас, ако 2 години го спазваме, сме направили голям успех, и след това се чудим, що са такива резултати. Еми, такива са. И вие, както казах, и като, нали, и хора от други партии, в някакъв смисъл предпазливо, аз разбирам защо отговаряте предпазливо на този въпрос за мажоритарния вод. Има толкова много неясноти, че аз и предния път казах в това предаване, не знам дали хората наистина разбраха какво точно подкрепят гласовете. Ами, вие дарахте отговор на въпроса, защото ако беше разяснявано по всякакъв начин за този референдум, може би нямаше да бъде такъв резултат. Обаче, но това вече са хипотези. Друг ми въпрос. Майя Манолова, омбудсман, все пак представител на вашата партия в някакъв смисъл. Била е. Добре, била е, но в нас е предложение, което почти цяло отговаря на това, което хората приеха. Ами нормално е, поради една много проста причина. Тя е вече в качеството си, че трябва да защитава интересите и вижданията на хората, такива каквито са излязли от този референдум. Няма какво друго да направи един омбудсман. Това е съвсем естествена позиция. Но аз пак ви повтарям. Знаете, че и във вашето студио, и още преди години, и в национални медии, когато съм излизал, винаги съм защитавал тезата за мажоритарност. И съм силен привърженик на тази теза, но не смятам, че сме готови за абсолютната крайност веднага да се отиде. Заради това смятам, че трябва да има диалог. Вече ако се реши, да, това е правилното, значи това е правилното. Потвърждаваме го напълно, вървим към пълна мажоритарност. Но нека поне да бъде изчерпан до край диалога и тогава да се прецени какво трябва да бъде направено. Добре. Сега към друга тема, която така последните дни и седмици особено актуална. Какво става с прокуратурата?
Разбирате, предполагам въпрос. Аз не мога да ви кажа какво става с прокуратурата, но е видно, че има доста нарушения в управлението на Министерски съвет. Които изведнъж ги разбрахме една седмица след това правителство подаде оставка. Сега, говорителя на прокуратурата даде един отговор, който честно казано беше доста сериозен. Аз не мога да не се съобразя. Ще сега има резултат от разследването. Веднъж това и втори път, че не са искали да повлияят на хода на президентските избори, защото... Те в някакъв смисъл повлияха, защото обвинения имаше и преди това. Не, не, големите обвинения дойдаха и към министъра на здравеопазването, и към министъра на отбраната сега, след изборите. Да, но тези беше... в енергетиката не бяха малки обвинения, дойдоха. Там бяха повече към нашата партия, ако ви направи впечатление, защото малко започнаха повече, да. Към Петър Димитров, преминаха към Румен Овчаров, към хора, които са били свързани с нашето управление. Така че това, което се каза от прокуратурата, пак казвам, аз го приемам, че има огромна логика в техните действия. Не ви се струва странно, че сега излизат всички тези? Аз не мога да обсъждам действия на прокуратурата. Дали имат ли доказателства, нямат ли, какви са доказателствата. Така че... Но едно мога да кажа от политическа гледна точка, че не съм съгласен с реформите, които се правиха в областта на здравеопазването. Категорично. Тук две мнения по въпроса няма. Добре. Това беше унижение към хората. Да не говорим, че вкараха здравеопазването в такава задънена улица, от която не знам следващият министър на здравеопазването, който и да е той, якъде му е гърбина. Сега да сменим темата и така може би да затворим разговора по начин подобен, по който го започнахме. Към външната политика вървим. Много от проевропейски настроените хора се притесняват, че генерал Румен Радев е проруски ориентиран. Каква е вашата позиция по отношение на външната политика и смятате ли, че е възможно наистина България да поеме някакъв различен курс, някакъв рязък завой във външната политика? Про България не може да поеме рязък завой във външната си политика. И тези страхове, които някой се мъчи да ги насажда, са толкова спекулативни и смешни и грозни, че даже малко минават границата на нормалното. Ние сме държава членка на НАТО. Държава членка на Европейския съюз. Нещата са ясни какъв е пътя. И винаги България трябва да бъде в Европа и с Европа и никога срещу Русия. Защото ние имаме други отношения и други връзки с Русия. Вижте каква по-самостоятелна политика води Вишеградската четворка. Вижте каква по-самостоятелна политика от нея води Унгария, като член на този съюз. А ние какво правихме? Тоест ние да се стремим по-скоро към такава политика. Извинявайте, господин Плевнелиев, не е редно вече да говорим за бившият президент, въпреки че той до 22 януари е действащ президент, но има ново избран президент. Каква беше тази политика? Че това беше срамно за държавата, която ставаше. Че едва ли не нас не диктуваха от чужди посолства какво трябва да правим. Обаче сега притеснението е в обратната посока, че ще ни диктуват пак от чужди посолства. Не виждам как могат да ни диктуват от чужди посолства. Мисля, че политиката трябва да бъде изготвена самостоятелно в легитимните органи на държавата. И да бъде отстоявана навън. И това е голямата мисия на генерал Румен Радев, да върне авторитетът и самочувствието ни като българи и като държава, а не това унижение, на което бяхме подложени. Добре, и България наистина трябва да поддържа както отношенията си с Европа и с Европейския съюз, от която сме неразделна част, така и с Русия, така и с Китай, така и с Съединените щати. Освен това, виждате, че в момента смисъл... и от Съединените щати новият президент дава съвсем други сигнали. Да, но това беше ясно, може би, че ще бъдат такива. Но, друга ми е мисълта, това, което казвате, в някакъв смисъл дипломатически отговор, който звучи по-скоро и от едното и от другото политическо пространство, но голямата разлика между настоящия президент и бъдещия вече избран е позицията им по отношение на санкциите срещу Русия. Вие харесахте ли до сегашният президент? И нима като българка се чувствахте горда и щастлива от това, което се случваш? Аз с удоволствие ще отговоря на този въпрос. Да, разбира се. Аз не ви го задавам, за да отговорите. Той е като риторичен. От друга страна, българският народ гласува ли за генерал Румен Радев? Значи той не е бил съгласен с тази политика, която се е водила от сегашният президент, защото това има огромна мажоритарност, и от политическата партия, която го беше издигнала и която го подкрепеше. И която издигна и сега госпожа Цецка Цачева и адмирал Манушев. Затова са тези резултати,
Те не са, защото БСП е в огромния си възход. Защото харизмата на генерал Радев е безспорна и единият генерал детронира друг генерал. И това е факт, но се дължи и на много други фактори, и външни, и вътрешни, защото на хората наистина им омръзна от този слугинаж. Допускате и от този страх, който се наложи. И затова дораха тези резултати. Добре. И затова карта се отсвети в друг цвят. Последен въпрос на друга тема. Допускате ли, че на следващите парламентарни избори, предсрочни, ГЕРБ може пак да е първа политическа сила и ако изборите не са мажоритарни, а са пропорционални, както е до сега, следващия парламент да бъде в подобен на този състав? Подобен не може да бъде. Тук съм категоричен за последния две въпрос. Ще бъде много по-различно от това, което е 43-то народно събрание. Тук кое няма, ще бъде различно? Много партии няма да прескочат бариерата. Не искам да коментирам, защото не е етично и не е редно кои са те, според мен. Да. На следващо място ще бъдат укрупнени част от партиите, които ще влязат в парламента. Т.е. ще имаме по-малък брой политически партии, които ще влязат вътре. Що се отнася до това дали ГЕРБ може да бъде първа политическа партия, на мен не ми се иска това да стане. Но допускате ли го като възможност? Всичко е възможно в този свят. А ако ГЕРБ бъде първа политическа сила... Ние не можем да избягваме единствено от вечното си жилище. Всичко друго може да се случи. Ако бъде първа политическа сила и... Не е добре за страната ни, ако тя е първа политическа сила. И ако върне мандата, както вече е ставало, и го връчат на вас, както вече е ставало, и вие трябва да формирате кабинет, както вече е ставало, с кого ще го формират? Чакайте да видим кои ще влязат да, в парламента пак и какви не е ще бъдат... Нереална, хипотетична ситуация, но не е нереална. Мисля, че няма смисъл да се правим на релеван гралека и пръст на жената. Мисля, че това е... Не е сериозно, ако тръгне в момента да обсъждаме. Нека да видим кои партии ще прескочат, с колко мандата ще влязат в парламента и едва тогава вече да коментираме и да обсъждаме възможностите, които седят. За мен е важно да има стабилно правителство, което е готово да развие икономиката на държавата. Защото не се ли развие тя, всичко друго, каквото да се говорим в това студио, или в което и да е друго студио, или в който и да е ъгъл или механа, няма да има никакво значение. Добре, благодаря ви. Посоката от тук нататък в едно изречение към какво трябва да бъде? Посоката да има нормално управление на държавата, развитие на икономиката, за да можем действително да се върнем достойнството. Добре. Благодаря за това участие. Пожелавам. Благодаря. Кратко прекъсване и се връщаме в студиото. Останете с нас. Сега в студиото е Симеон Симов, управляващ съдружник в консултантска и аудиторска фирма. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварен. Господин Симов, знаете основната ни тема, която напоследък отново се повдигна в общественото пространство. Плосък и прогресивен данък. Да кажем... Първо, съвсем общо за хората, които не са икономисти и не разбират в дълбочина нещата, същността на единия и на другия данък. Ами, аз съм забелязал, че всеки път, когато няма тема или темата няма много алтернативи, тогава започва да се повтара, повдига се и така нататък. Днеска смело можем да кажем, че повдигането на темата е плод на партиен маркетинг. А иначе ми се ще да изясним този въпрос, връщайки се с няколко приказки в исторически план и да кажем, че преди стотина години, когато е въведен плоският данък, тогава той е смятан за изключително прогресивно деяние. Или ако започнем да си играеме с думите, то можем да кажем, че плоският данък е прогресивен елемент. Затова, защото тогава той е обхванал цялото общество, включително и богатите и определени, да кажем, наместници на държавата, които не са плащали данъци до него момент. Така че плоския данък е този, който обхваща изцяло обществото и го приравнява в относителната му част. Но все пак са плащали еднакви данъци и богатите и бедните. Просто това, разликата е била, това, че преди понятие, това бедните не са плащали. Еднакви данъци, богатите. То никога не е съществувало, няма и да съществува. Затова защо трябва да изясним по коя линия. Когато говорим за абсолютната линия или абсолютното плащане като стойност на данъци, то би трябвало да си кажем, че никога няма равенство и не трябва да има равенство. Има едно понятие патентен данък,
който действа в частични сфери на нашето общество. И там би могло да говорим за това, че всички плащат една и съща сума. Когато говорим за плоският данък, той е равенство, но в относителната му част. Затова, защото ставката е единна. Ние имаме 10%, но там насетне какво се крие за 10% в абсолютната стойност, там имаме дълбокото неравенство. Трябва ли да го имаме или не трябва да го имаме? Да, веднага обществото, едната част ще каже да, други ще кажат не. Алтернативата е с прогресивният данък, който предполага, че хората, колкото повече работят и изкарват, толкова по-висока ставка, или тук имаме неравенство както в абсолютната стойност, която е засилена, така и в относителната стойност, имаме различни ставки за различните хора. Тоест, тук имаме двойно неравенство. Двойно неравенство, много добре го казахте. Като това би могло да се нюансира, и то доста много, затова защото и в момента действащия плосък данък, той пък има или влачи след себе си, въвежда след себе си, най-точно казано, изключения или облегчения, така че отново една група хора са извън, да кажем, относителното равенство, за което говорим. Но в философски аспект, ако избягаме от темата партии, за които е ясно, че винаги спорят по въпроса за данъците на хората, но в края на краищата хората плащат данъците. Така че ако избягаме от това и се спрем на философската страна или на сериозната страна на този въпрос, то трябва да отидем на двете посоки на възможности за темата данъци или данъчна тежест или данъчно бреме. Едната посока е труда, а другата посока е потреблението. Тук са двете, да кажем, основни противоречащи групи, кое е по-правилно, кое е по-справедливо. Това да хвърлиме данъчна тежест колко се може по-голяма на хората, които се трудят, върху техния труд и резултата от труда, или обратно да се прехвърлиме в потреблението. А прогресивният данък, въвеждането му, на практика води до това да прехвърлиме данъчна тежест върху труда. А плоският данък, обратно, обикновено се разчита на потреблението и данъка върху потреблението, или това са косвените данъци, или да кажем данък добавена стойност. Тоест, второто звучи по-справедливо, така както... Ами, всеки би могъл да заложи собствен критерий за темата справедливост, защото колкото хора, сигурно толкова мнения, още повече, че благодарение на точно тази пиарска експлоатация на данъците, хората в България, освен от футбол, от лов, взеха да разбират и от данъци. Така че няма да има човек, който да не вземе позиция, кое е по-справедливо и кое не е. А вашата като икономист каква е? Моята позиция би трябвало да мине от основната характеристика на един данък. Данъкът първо трябва да бъде прост. Какво означава? Това означава да бъде разбираем. Мога да дам аналогия, защото скоро аз срещнах понятие, което взе да се забравя, особено от хората, които правят при нас законите. Това е лаконичността. За лаконичност говориме, когато казваме, че Отче наш като молитва е 56 думи. Десете Божи заповеди са преброени на 270, а Декларацията за независимост на щатите е 300 думи. Аз си играх да проверя нашия основен закон, който касае физическите лица, а той е за облагане за ДДФЛ-а. Така че там преброихме 32 000 думи, а закона за корпоративното подоходно облагане включва 50 000. Или само двата ни основни закона са 82 000 думи. Как това се на получи? Други места, така ли? В смисъл, при нас прецедент ли? Ами то това е тенденция, която не можем да кажем, че ние сме изключение. Това е тенденция въобще на бюрократичният елемент в държавите, но рано или късно би трябвало да може да се спре,
за това, защото ако днеска някой човек, който си гледа неговата работа и опира до понятието данъци, той в състояние ли е да прочете въпросните 82 000 думи, за да знае основните неща, които го касаят. Да, би трябвало нали да има лаконичност и простота. Нали работата на тези, които го пишат и го приемат, е по-скоро и да обяснят какво пишат и приемат. Ами, може би стимулите са на дума. Иначе поне аз не мога да си го обясна. Добре. Би могло да намерим, а български е доста точен език, още повече, че ние сме говорили за това дали да оставяме законите да са тълкователни или да са изчерпателни. Така че във втората част с лаконичност ние можем да постигнем тази характеристика за простотата на един закон. Следващия момент, който е много важен, това е стабилността. Тоест, колко време действа един закон, за да може да стане популярен, за да може всеки да усвои тези знания и така нататък. Но това как може да бъде предвидено? Ами може да бъде предвидено, като правим добри, ясни, точни, минимизираните закони, така че аудиторията, данъкоплаците да борават с материя, която да им е лесна, а не изкуствено да е усложнена. И тук прекъсвам, но само да кажа, че винаги ще имат спор около темата с ставките и колко да са високи, колко да са малки. Затова някъде беше прокраднато, и аз съм много за елемента данъци в тази част да влязат в Конституцията и веднъж завинаги да спре да се говори за това дали е много, дали е малко 10% или 20%. Тоест да се въведе ставката колко да бъде? Да се определи ставка, която да бъде непоплатима, да бъде стабилна. Да. Там ще дойде и отговора на въпроса, кога чужденците ще им е интересно да идват тук, да, привлечени от ниската ставка. Да, но тази ставка, те могат ли да очакват, че ще действа и до година или по-до година? Или сега сме вече в кампания и затова издигнахме веднага лозунга за прогресивни данъци, като тук съществената част за плосък, прогресивен данък е тази данъчна история, кого обхваща? Само физическите лица или и фирмите? Добре, но по отношение на чуждестранните инвеститори казвате, че разбира се, освен да е ниска ставката, е важна и стабилността за тях, но не приемаме ли, че когато е плосък данъка, те по-скоро биха рискували, независимо дали ще имат сигурност, че следващата година ще бъде пак такъв? А ако е обратното, ако е прогресивен, то по-скоро изобщо не биха инвестирали тук. Не, приемаме ли, за мен че не това биха, ги плаш? Не биха инвестирали или това не би ги занимавало, защото при инвеститорите има много лесна класификация, а то е само авантюристите са тези, които могат да дойдат и да разсъждават, че ще инвестират за една, две или максимум три години, да, и ще се оттегват. Но те не са интересни, ние за тях не говорим. Да, и има още един момент, който пак е важен към този въпрос и мотивацията на инвеститорите, това е неутралността на един данък. Тоест, доколко този данък обхваща изцяло обществото. Когато говорим за плосък данък, да, ние имаме единна ставка за всички и тя е равна в относителния елемент, както споменахме. Когато говорим обаче за прогресивен данък, това за кого и какво ще постигне и какво ще направи. Богатите ще станат по-малко богати или бедните ще станат по-богати. До тук има десетки изследвания на този процес и винаги изводите като последици са били или говорим за това, че компенсацията е през инфлация, или говорим за това, че през заетостта веднага е компенсационен механизъм, така че повече хора са извън на работния елемент, а другото, което всеки е един богаташ, който не мисли за нещата си или се е възприел за такъв, де трябва да печели определена сума пари, което не мисля, че на практика е ситуация, но той би могъл да ограничи заплатите или възнагражденията и отново да върне така наречения баланс. Да, добре, сега от всички тези елементи, които посочихте, разбирам, че сигурно не е еднозначен отговор на въпроса, но все пак вие като икономист и човек, който тълкува и сега обяснява и на мен и на нашите зрители нещата, можете ли да кажете в някаква степен кой все пак е по-справедлив от двата вида? Ами аз споменах, че това е прогресивният данък, плоският.
нали, с играта на думи. Да. Така че аз съм за това да има относителна равнопоставеност на хората, защото по този начин те са склонни да плащат и ние наблюдаваме период от време, когато много повече се говори за това, че хората си плащат данъците, а не че НАП примерно ги събира. Ако говорим за прогресивния данък, той води до още един негатив основен. Това е неговата сложност и съответно администрирането му. Или все повече пари трябват на самата администрация, за да може да се справи с събирането на така непропорционалните ставки, които се въвеждат. А тук може да се каже, че и в момента администрирането на нашите данъци е доста високо като стойност. То е приблизително, да кажем, 2 лева на всеки 100 лева данъчен приход. Което, ако сравняваме с останали държави и така нататък, си е сериозна сума. Плоският данък би могъл и той се администрира много, много по-лесно. Може да кажем в някакъв смисъл, че едно евентуално въвеждане на прогресивен данък или че пък в държавите, в които има такъв данък, от една страна това демотивира богатите да печелят и в някакъв смисъл не е ли в разрез с ценностите, които капитализма все пак е поставил в днешния демократичен свят? Аз отново бих поставил въпроса така да го разглеждаме за физически лица и за фирми. Да. Тоест, до тук въпросът беше повдигнат за физическите лица, тяхното облагане. Тогава можем ли да говорим за богати хора, които са с труда си, защото това са професии като лекари, адвокати и тези, които работят като свободна професия, тези, които са назначени в фирмите, включително да кажем и менеджмента, който е с приравнените договори на трудови. Можем ли да кажем, че те са богатата част от нашето общество, от които трябва да вземем повече? Това ще ги мотивира ли? Няма ли да ги мотивира? Ще търсят ли варианти да не плащат данъци или ще ги плащат? И, справедливо ли е изобщо да ги искаме от тях? Да добавим аспекта на това във фирмата ще въведем ли прогресивни данъци? Защото ние имаме няколко вариантности на тази тема. Имаме вариацията, която сега действа, фирмите и съответно физическите лица имаме 10% като ставка. Ако направиме само за физическите лица прогресивен данък, а за фирмите запазиме 10%, веднага ще имат преливане, що се отнася до печалби и темата с възнаграждение. Или както споменах, винаги ще имаме местена на данъчната тежест в едната или в другата посока. Физически лица или фирми, физически лица и труд или потребление. Затова ми се ще да кажа, че към момента в България има постигнат баланс. И този баланс е приходната ни част на държавата в основни линии, или да кажем наполовина, се генерира от косвените данъци или по линията на данък добавена стойност и другата половина от данъците върху труд. Лично мен това ме устройва и аз считам, че това е постижение именно на плоския данък. Това, което е в момента. Точно така. И да се заиграваме в момента отново с алтернатива, то какво ми се ще да кажа? Една от най-старите книги, в която съм видял материята, темата данъци, всъщност говори за това, че когато няма пари, има два способа. Единият способ е да се увеличат данъците, другият способ е, думата е точна, да се изтръскат богатите. Ние обаче какво правим в нашето общество? Ние се опитваме и се стремим да създадем среда, така че да са все повече богатите и все по-малко бедните, или ние отново се връщаме до една пирамида, където в основата си да са множество бедни, еднакво бедни или равно бедни, а вместо да се сетим, че вече има друга фигура и това е фигурата на ромба, където основно трябва да имаме грижа за средната класа и всъщност точно на нея и трябва това относително равенство в данъците, за което говорим. Добре, сега ако трябва кратка съпоставка да направите с облагането в други държави в Европа, може би
по-развити от нас все пак, за да има кого да гоним. Там, ами едната част, които държави са много напред, да кажем, преди нас, те малко или много търсят свой баланс между това, което коментирахме, данъци и данъчна тежест върху потребление и върху труд. И доста от западните държави връщат тежест върху труда. Затова, защото примерно в някакъв период са се дебалансирали и да кажем са дали прогреса си или развитието си с облагането на самото потребление. В един момент стимулират това потребление, облагането, да кажем, пада. Голяма част обаче, ако говорим за присъединилите са основно държави, каквито сме и ние към Европейския съюз, всъщност настанения данъчен формат, това е плоския данък. Включително мога да спомена и една Русия, която също борави с такива понятия, независимо, че е извън Европейския съюз. А можем да говорим за Румъния, примерно, само че е по-висока данъчната ставка в Румъния, така че ние малко или много сме облагодетелствани. Да. Дали последен въпрос, кратко, ако може да отговорите, дали може да кажем, че все пак данъчното облагане е твърде специфично за всяка държава или има модел, който е еднакво добре работещ, независимо от това на какво икономическо развитие са държавите? Разбира се, че е специфично. Ние тук говорим за инструментариума. За мен в инструментариума няма много алтернативи. И имаме вариациите, за които да говорихме, но основното, когато коментираме вече за специфика, индивидуалност дадена държава, то е за целите. На мен ми прави впечатление, че колкото и да се обяви, че повече данъци се събират, винаги успоредната обява е, че още повече трябват на съответната държава. Това не ни подминава и нас. Да. Тоест, кой е оня момент, когато да кажем, ще наберем достатъчно средства, за да кажем, че да, данъците са достатъчни и не е необходимо нито да ги увеличаваме, а точно обратното. Бихме могли да ги намалим и общо, и още, защото се генерира достатъчна маса от пари за следване на обществения договор. И кой е този момент? Аз мисля, че вече се прокрадва съобщение за определени държави. Референдум в Швейцария, например, където тръгнаха да търсят връщане от данъчната маса на равна сума пари към всеки един гражданин на държавата или други подобни понятия. Добре. Аз искам да завърша обаче с отношението ни към така наречения обществен договор. В една минутка, ако може. Една минутка. Нашия обществен договор има права и задължения. Наш дълг е да плащаме въпросните данъци, а право е да гласуваме или да ходим на избори. Mm-hmm. Затова тези две неща трябва да са скачени съдове. И много пъти се търси диференциацията на хората не там, където трябва. Ако поставим въпроса, трябва ли да гласува един човек, който не е платил данъци? Какво се случва с нашия обществен договор? Кой го спазва? И защо нашия обществен договор всъщност се приема винаги като основа за едни преговори или за едни безкрайни изключения? Добре. Посоката, ако искате в една дума, ако можете да я кажете, към какво да бъде? Посоката да бъде към това, което вие апелирахте за справедливост от всеки един елемент на дейност на нашата държава и на нашето общество. Добре. Благодаря много за това участие. Благодаря. Кратко прекъсване и се връщаме в студиото. Останете с нас. Гледайте по телевизия Черно море, Европейска Варна с мен Тетяна Кисьова. Центъра на предаването е работата на местният парламент, постоянните и временни комисии към него. Всеки понеделник от 17:30. Второто е вече Валентин Градев, собственик на агенция за недвижими имоти. Здравейте, господин Градев. Здравейте, благодаря.
Да започнем с това, може би да припомните какви бяха очакванията от този сезон или от края на миналогодишния, ако трябва да направите една равносметка, изобщо това, което беше прогнозирано, сбъдва ли се? Очакванията, които бяха от миналата година, се сбъднаха. Какви бяха те? Те бяха за един позитивен пазар на имоти, за раздвижване в сферата на недвижимите имоти. Предпоставки имаше достатъчно много. Дори част от тях надхвърлиха, от реалностите надхвърлиха очакванията ни, които бяха. Какво имам предвид? Имам предвид първо това, че въпросът с ситуацията около Корпоративна търговска банка остана просто една инерция. Това не беше бума на имоти, който беше в 2015 година да гръмне и хората да тръгнат да влагат пари. Остана инерцията като следствие от негативното развитие с банката. Тоест, това се отрази добре. Това се отрази добре. И другото значително нещо, което е това, е, че банките значително свалиха лихвените проценти по ипотечните кредити, които в момента се движат някъде от порядъка между 4 и 5 средно. А на тази инерция дали може да разчитаме и следващата година, примерно? На тази инерция можем да разчитаме. Предпоставки има, но нека това да остане като обект на един малко по-остроен анализ последствие. Аз просто искам да разширя само причините за това раздвижване на пазара, което беше през тази година. Раздвижването на пазара се дължи преди всичко на макроикономически фактори. Не само отделни случки от икономически и обществени политически живот в страната, а от редица икономически, сериозни икономически фактори. Примерно, имахме едно увеличаване на брутен вътрешен продукт. Едно значително спадане на безработицата в България, което почти стигна нивата от 2007 година. Около 230 хиляди души имахме само безработица при 200 хиляди 2007 година. Намаляването на лихвените проценти, всички тези неща в един момент в своята съвкупност предизвикаха хората да започнат да правят инвестиции в имоти, защото ниските лихвени проценти, които банките дават по депозитите, се оказаха, че са крайно недостатъчни и незадоволителни за хора, които имат някакви допълнителни парични средства вложени в банките. И това доведе до едно осезаемо раздвижване на пазара на имоти през тази година. По-високо, отколкото ние предполагахме миналата година. Ние предполагахме някъде около 5% да има раздвижване на пазара, средно за страната е някъде и за Варна е 8, а може би и малко по-голям процент. То е свързано естествено и с ръст на цените на имотите. Те също поскъпнаха, тъй като на принципа на пазарната економика, след като търсенето започна да надвишава предлагането, естествено, че имотите се дигат. Използвайки се и още един психологически фактор, след като аз получавам по-малко пари от банката и искам да си ги вложа в имоти, тогава е нормално да се дигнат цените на имотите. А конкретно за Варна какво може да кажем? Конкретно за Варна мога да кажа, че за 9 месечието имаме около 28% ръст на кредитите във Варна. Отпуснатите кредити. Малко повече от 3000 кредита има отпуснати за 9 месеца, което е, пак казвам, близо 30% е това увеличение на кредитирането на жилищните имоти. И освен това, ръст на сделките. Около 8%, 8-9% имаме спрямо второто тримесечие на тази година. През третото тримесечие имаме около 8% ръст на сделките в сравнение с... имаме малко над, мисля, че около 3150 сделки има за третото тримесечие в служба вписвания. Сега тук искам да открия на скоба да кажа, че това не е точно
не е най-коректната цифра, защото в тази бройка се включва и сделки, които се извършват между родители и деца, между близки, дарения и така нататък. Но все таки 8% ръст е ръст. Колкото и да неглижираме сделките между близки и роднини. Да, и причините са основно тези, които посочихте и в национален план. Тоест за Варна важат същите неща. Да, да, да. Аз говоря, това са данни за Варна. Да. Това са данни за варненския пазар. Да, но мисълта ми е, че причините, които в началото посочихте, които бяха по-скоро... Да, значи те са неименуеми. Те макроекономическите фактори, те действат на територията на цялата страна. Други въпроси, че раздвижването на пазара най-осезаемо беше усетено в големите градове. София, Пловдив, Варна, Бургас, Стара Загора. И общо взето приключваме с осезаемото раздвижване на пазара. В другите, в малките населени места има раздвижване, но то не е с такива темпове, с каквито беше в големите градове. Което вероятно е нормално. Винаги да, ли е нормално. Така? Винаги е така, да. Винаги е така. В този смисъл, аз мислех по-късно да ви питам, но имаше като че ли по едно време бум на хората търсеха селски имоти, нали, гледаха да са далеч от града. Сега има ли такова нещо или... Не. В момента основният пазар е концентриран в сегмента на жилищните имоти, на апартаменти. Ако трябва да го разбиме този сегмент, някъде около 30-35% е за двустайни апартаменти, около 28% са за тристайни апартаменти и това е една тенденция, която е положителна, която е в сравнение с предходните години, ако трябва да се върнем примерно 10 години назад. Значи тогава основно се търсеха най-малките жилища, гарсонерите, едностайните апартаменти. Това беше по финансовите възможности на хората, по липсата на недобро кредитиране. В момента увеличаване на покупателните способности, колкото и малко да са те на хората. Т.е. ръст на работните заплати, намаляване на безработицата, всички тези неща в един момент изтикаха на преден план приоритетното търсене на двустайните жилища. Дали повече купуват хората с такава цел, жилищни нужди или да отдават под наем? Покупките на имоти около 80% се извършват за задоволяване на жилищни нужди и някъде може би около 5-6% са с инвестиционна цел. Това си е постоянна тенденция. Това е да. Значи българина е така много привързан към собственото жилище. Ние сме на второ място в Европейския съюз след Румъния по притежаване на собствени жилища. Румънците имат 94%. Някъде при нас е 80% и малко над 80%. Което психологически как би трябвало да си го обясним? Дава сигурност на българина. Което очевидно за него е важно. Което очевидно за него е важно. Да, и е много важно. Чувала съм, например, че в Великобритания, където разбира се икономиката е една от първите в Европа, хората не притежават толкова жилища и предпочитат по-скоро под наем да живеят. А това не е само в Великобритания. Общо взето на Запад и в Щатите всичко живо живее само на кредити. Докато при нас тези убийствени лихвени проценти, които бяха по кредитите, не даваха практическа възможност на хората с тези малки заплати, които се получават, да си позволиш лукса да живееш на кредит, да плащаш наеми, разходи по наемите и така нататък. Но т.е. за тях сигурността за жилище не е толкова важна, защото те си имат икономическа сигурност, да, финансова, да кажем. Докато при нас днеска го има предприятието, утре го няма, никой няма гаранция, ще остане ли или няма да остане. Добре, сега към един въпрос, който винаги ви задавам, ама той пък винаги е проблем във вашия бранш. Нелоялните фирми, нелоялните практики, да кажем първо те напоследък, ако има някакви тенденции, в какво точно се изразява. Много болна тема. Да. Много болна тема, която, за съжаление, говорим. Имаме някакви практически стъпки направени, специално във Варна, единствения град в България, където имаме подписан меморандум между сдруженията за тази цел, за борба с лошите практики. Тези лоши практики, за съжаление, все още работят при някои от фирмите, макар и при много малко от фирмите, но те работят, подбиват имиджа на нашия бранш, на нашия бизнес. Това са некоректни обяви, фалшиви обяви, подвеждащи обяви, крадене на снимки, крадене на имоти, подвеждане на клиентите, предлагане на имотите им под цените, които те искат, работа без договори с имоти. И всичко това е в името на сделката, на някаква сделка. Добре, извиняйте, всички тези нарушения звучат достатъчно сериозно, за да има някаква отговорност след това някой да носи. Кой следи за тези неща? Никой не следи. В рамките на
на нашето сдружение, в което членуват във Варна някъде около 40 фирми, в рамките на Национално сдружение на недвижими имоти, ние имаме етичен кодекс. Работиме по утвърдена европейска програма. Която спазваме и работим по нея. Оттам нататък при гафове, при фалове от страна на наши клиенти, или колеги, имаме си във Варна си имаме регионална комисия професионална етика, в София имаме национална комисия по професионална етика, въпроси се поставят там, налагат се санкции, стига се дори до изключване, до съдебни дела и така нататък. Но това е само за фирмите, които спазват това. Да, само които членуваме в националното сдружение. За другите не можем да носим отговорност и там всеки се развява, грубо казано, се развява конята и както си иска. А добре, не би ли следвало тези, които не членуват, да се постави условия за тях да членуват, отговаряйки на еди си какви критерии? Ние сме ги поканили, аз сега ги каня. Заповядайте, елате, но ще работите по определени правила. Ще работите с определени етични правила, с определени професионални правила. Елате, подайте се документите, аз лично ще стана гарант на всеки един, който иска да влезе. Стига действително да ми докаже по някакъв начин, че той има практика зад гърба си, че няма срещу него оплаквания, че няма жалба, че няма клиенти и колегите на общото събрание, като кажат да, ние го познаваме, няма проблем. Да, но няма ли начин, колкото и може би крайно да прозвучи, но тези, които не са членове, на тази, как го нарекохте вие? Национално сдружение това. Сдружение, да в някакъв смисъл изобщо да не им бъде позволено да съществуват, не, след като не отговарят. Няма практика условия. Такава, няма законова уредба. Ние имахме един проект, който беше готов за внасяне в законодателната комисия по времето на първия мандат на ГЕРБ. След като станаха политически събития, вече никой не искаше да го погледне. Това беше проекто Закон за недвижимите имоти, в който всички тези неща бяха регламентирани. Тоест, така както е примерно в щатите и в други държави, не може с извинение сулю и пулю да си открие агенция за недвижими имоти без хабер си да има. Той трябва да има някаква практика като брокер, като агент. Да. 2 години, 3 години. Трябва да е положил съответни изпити като брокер. След това трябва да е положил съответна редица от изпити за собственик на фирма, за да стане брокер вече. За да стане собственик на агенция. Това беше заложено. Имахме учебни програми, в момента имаме учебни програми, но въпросът е, че трябва по законодателен път това нещо да бъде решено. А добре, по време на втория мандат някой не го ли погледна? Казахте, че по време на първия не го погледна. Никой не го погледна. Започнаха брожения срещу закона, че сме искали да правим и камера на брокерите, на камера на фирмите, които ние да си следим и да регламентираме тези всичките неща, да се направи регистър на фирмите, да се направи регистър на брокерите. Тръгнаха много инсинуации и в един момент спря цялата работа и за сега, за съжаление, по тази тема движение няма. Дали не се очаква, тези, от които зависи, не очакват повече активност от вашия бранш и да бъдете обединени? Защото, доколкото разбрах и вие, ваш колега така каза, не знам от вас, но че в началото и вие не сте били много сигурни какво, не сте били единни в това, което предлагате. Не, значи по този закон, който ние го внесохме, ние сме правили няколко национални съвета. Националните съвети, това са от председателите на всички регионални структури в страната, заедно с управителния съвет, с комисиите и така нататък. В различни градове няколко пъти сме ги обсъждали. Комисия, работна комисия, няколко пъти ги преглежда нещата. Разглеждали сме въпроса на общо събрание на сдружението. Но така или иначе, за да можем да изчистим всички тези разногласия, които ги имаше между нас. И стигнахме в края на краищата до консенсус. В момента, в който стигнахме до консенсус и 250, близо 300 фирми, внесохме този законопроект, изригнаха от другата страна и за съжаление не фирми с по големи офиси с голям персонал, а просто фирми с по 1-2 души. Едва ли не вижте сега, вие искате нас да назакрите, да ни убите бизнеса. Това бяха просто щуроти, но за съжаление реакцията беше такава, че ние бяхме принудени да спреме за сега. И сега, предвид новата политическа ситуация, която е в някакъв смисъл е критична, все пак може ли да се очаква още по-голямо забавяне по този въпрос? Предвид новата ситуация, направо прехвърлям предишния ви въпрос и какво да очакваме през новата година.
Нещата са сериозни. Лично аз с един 50 на 50 оптимизъм и скептицизъм поглеждам към следващата година. Оптимизма ми е породен от това, че имаме една инерция, която е положителна в движението на бизнеса с недвижими имоти, в раздвижването на пазара. Но от друга страна, недвижимите имоти, както казах и в началото, си влияят много от макроекономически показатели. А те пък от своя страна зависят от политическата обстановка. Нас не очакват избори. Никой не знае какво ще стане. Никой не знае който ги спечели, какви нови закони, дали няма да задраска всички закони и ще каже, ние сега почваме да правим наново, дали няма да тръгне бизнеса да се снишава и да почне пак да работи в сивия сектор. Така че... Както е било преди. Така че едни, примерно, подоходно облагане, което се предвижда от една политическа сила да бъде внесено, в сравнение с плоския данък, автоматически ще принуди една значителна част от бизнеса. Нямам предвид само нашия бизнес, естествено, да мине вече на съвсем, съвсем други релси. Но по-скоро неизвестността ви кара да сте скептик. В смисъл, ние нямаме сигурност сега, че икономическата ситуация Нямаме сигурност в тази ситуация. Тук следващите 2-3 месеца нещата ще продължат така, както са. Но там нататък, след изборите, нещата могат да бъдат сериозно променени. Тоест, ние може да стане така, че това, което в момента го имаме като плосък данък, което малко или много, но привлича чуждите инвеститори, може да се отрежем и този клон. Всички тези неща в един момент могат да се окажат една много сериозна спирачка въобще в частния бизнес. Да. По отношение на чуждите инвеститори, казахте, но чуждите купувачи как изглеждат през чуждите този купувачи, сезон у нас? Чуждите купувачи, направо казвам, статистика на Българска народна банка за 9 месеца на тази година най-големия брой чужди инвеститори в България са швейцарците. И след това са руснаците. Говоря за инвеститори в имоти. Да. В имоти. Швейцарците след това са руснаците. А вие предния път бяхте казали, че руснаците започнали да се продават имоти. Да, по нареждане на държавата. Значи, те нямат право да купуват. Говорим за държавните служители. Да. Администрацията нямат право. Но въпреки това сега са имат на второ забрана. Място според тази сега статистика. В момента, ако не си в администрацията, в държавната администрация, военни и така нататък, нямаш проблем да си купиш. Те имаха все пак забрана, защото изкарването на тези пари по легален път, по банков път, беше възпрепятствано от Руската национална банка. Сега в момента нещата, грубо казано, примката се отхлаби. Имаме някакви индикации, имаме някакви надежди, но всичко е въпрос на време. Времето ще се покаже. Само искам да отметна така, че да кажа още нещо по отношение на ваканционните селища, защото ваканционните имоти, защото те бяха миналата година най-голямата пробойна в сегмента на недвижимите имоти. В този сектор има голямо, широко отворена ножица. По отношение ценова ножица. Примерно в Варна, на север от Варна, в района на Свети Константин и Елиана, на Златни пясъци, средната цена на един продаден имот е 78 000 евро. А на юг? В Бяла е 40 000. Да. В Бяла, нашата Бяла, която е на 40 км надолу е 40 000. А на юг е още по-ниска. Защото там е пък вече ненормално презастрояване. Там е просто ненормален човек, който не е минал оттам да види за какво става, просто той не се е хванал за главата. Там имаше случай, в който на Слънчев бряг, на четвърта линия от другата страна на пътя, продаваха по 10 000 евро ателиета. Да. И кой ще отиде там? И това как? Кой ще отиде? Той на километър и половина-два от плажа, трябва да пресичаш главен път, няма мостове, няма транспорт, няма нищо. Да, но тази ценова ножица, както казвате, как да се поправи, след като то застрояването е факт? Как да се регулира? Застрояването е факт. Като говорим за застрояване, тук искам да отворя така една скоба и да кажа за застрояването във Варна. Uh-huh. Значи във Варна и като перспектива във Варна
има започнати 112 жилищни сгради да се строят в момента. Започнати. За какъв период? Значи, тя е обикновено на жилищна сграда, се строи някъде от порядъка на около година и половина, година до две години, зависимо от това колко, не, колко е голяма. От кой момент нататък се започва? За тази година говорим. Да. И 6 административни сгради. Имаше през тази година така едно от положителните тенденции раздвижване на новото строителство. То беше свързано точно с всички тези фактори, които изброих в началото. И в същото време е свързано с доказани строители, с доказано строителство. Оттам нататък имаше хора, които усещайки топлия полъх на вятъра на недвижимите имоти, веднага се втурнаха, той построил или ремонтирал някаква къща, идват при нас и казват, искаме да ни продадете кооперацията. Ето и тук документи, чертежи, пазви, препоръчаха и така нататък. Ние казваме, добре, нека да отидем да видим какво сте построили. Ама това ми е първата кооперация на мен. Е, не, не става. Не може. Защо го казваме? Защото ние първо трябва да защитаваме интереса на клиента. Второ трябва да се защитаваме и да си пазим собственото име. Такива хора нямат обезпечение финансово. Той започва да строи, продавайки първо 5, 6 или 7 апартамента. И казва, изкопах кота 0 и излязох на кота 0. Ама сега трябва да продадем още няколко апартамента, че да дигна първия етаж. После още няколко апартамента, за да дигна... Ами ако не успеем да ги продадем? Много ли такива случаи? Ако гръмне балона, какво става с тези хора, какво става, къде сме ние? Хората ще кажат, ето, вие наподведохте, вие ни продадохте тук. Така че... Много ли са тези случаи? Ами не са много, но вече... Но ги има вече. Но вече ги има. Ние продаваме, ангажираме се да продаваме на строителни фирми, с които в продължение на годините са доказали своята коректност, своята лоялност, своите възможности, които знаем, че имат възможност да построят сградата, било с кредит, било с каквото и да било, но имат обезпечение зад гърба си финансово, а не да разчитат да продадат нещо, за да могат да го построят. Да. Добре, много накратко сега само да кажете, пак да ви върна за руснаците, но в едно-две изречения. Има ли още случаи, в които държавни служители, които са собственици на имоти? Има. Продължават да продават. Ими има, обявени са, говорим, значи, основно в Южното Черноморие. И при нас има в Дружба на Свети Константин и Елена, също има хора, които продават жилищата си. Добре, и към края на разговора, пак малко да се върнем към нелоялните фирми, като може би основен ваш проблем. Вие предния или по-предния път, когато гостувахте, съобщихте за едно предстоящо обучение. Какво стана на него? Обучението приключи, то беше под егидата на Националното сдружение недвижими имоти за издаване на държавен сертификат агент недвижими имоти. От Министерството на образованието 25 човека го завършиха във Варна този курс. Някои положиха, той завършва с изпит, някои положиха изпит върху всички 13 дисциплини, които бяха, някои се явиха само на определени дисциплини, но тези хора имат държавно валиден документ, че той може да работи като агент за недвижими имоти. Да, предвиждате ли друго такова обучение? Ще има такива обучения, защото нашия закон, който ние сме подработили, предвижда да нямаш право да работиш като агент, докато нямаш завършен такъв курс. Примерно, почваш да работиш там половин година, една година, започваш курсовете, изкарваш ги нивата, накрая завършваш и си имаш диплома, така както един примерно, лекар не може. Ако нямаш кетап, не може да отидеш да работиш като лекар. Да, ама вие ги подготвяте за закон, който не е прието още. Ами ние започваме, защото ако този рано или късно това ще стане. Да. Във всички цивилизовани страни го има това нещо. Да. Не можеш сулю и пули, изгонили го от работа, хванал вестник, позванете в тях, сиди, аз предлагам, продавам, предлагам, купувам. Да. Не може това нещо. Трябва да има някакъв ред. Пожелавам ви този закон скоро да е факт. В една минута поканете хората, имате коледен бал. Само да обръщам се така към всички колеги в града, без значение дали членуват в Националното сдружение или не. На 13 декември ще имаме, подготвяме голям коледен бал, допълнителна информация на 28 ноември в печатните издания на Варна. Ще може да прочетете. Ще се радвам да се забереме. Очакваме не по-малко 200-250 човека. Добре, благодаря ви много за това участие и пожелавам ви успех. Така завършва днешното предаване. Благодарим ви, че отново бяхте с нас. Ще се видим след 7 дни. Хубава вечер и успешна нова седмица!